Какво става, хора? В днешното видео ще играеме Blackjack сесия срещу някакви испански мамби буквално, така че пожелавам ви приятно гледане. От доста време искам да направя Blackjack сесии, като просто ви пожелавам приятно гледане на видеото. Влезете в Discord, раздаваме 50 безплатни долара на вас, на хората, които ползвате кода CORAK и така, пожелавам ви приятно гледане на видеото. Ана, момчета, 100 долара бай бонуси, че толкова ни позволява бюджета. Бюджетни сме, деца вика. Започваме видеото с бонусче на Sweet Bonanza. На най-тъпата игра реално. Не знам даже за колко пълн бонуса на тая тъпотия. Като директно ще почнем на минус от това видео. Ма никой не се знае, деца вика. Никой не се знае. Големите 3 долара изкарахме тука. Големите 3 долара. Аре, нещо да се случи, бе, брат. Олеле, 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 олеле. Майко. Добре. Ами, да. Добре се получиха нещата. Добре, днеска съм в настроение за Blackjack, обаче. Исках да пробвам да вземем един... да се сещате. Бонус да се пробваме да ударим. Нещо нямахме късмет. Но Blackjack сесията мисля, че днеска ще е на лице. Добре. Ще започнем лекичко. Чакай, че аз направо нямам време да бетваме, човек. То много бързо се случват нещата на спида. Аре. Да, видим. С какво ще започнем? Добре. Да. Добре, дай ми също поне сега. Що не ми даде същото, брат? Поне някакъв пер да направим. Те сега ще има Blackjack та от Сомалия или откъде, не знам. Черната мамба. Бъсни, аре. Изкарва 20, брат. 2 петиции скоро. Направо не мога да повярвам. Лошо е, изкарва 2 петиции, бе. Как е възможно това, бе? Я да дигнем малко бета, брат. Какво са лига? Отвоявам. На всяка вратка отвоявам. Вади ми картите бързо. Добре. Дай ми Blackjack и да се приключва. Ужас, брат, направо. Какво казва хандбука тук, бе? Луд. Не съм го отворил. Стендва, маре. Тя ще му убие сега, брат. Тя ще изкара някакви големи глупости тук. Добре, бъсна някакси. Някакси върза. Бъсна някакси, брат. Аре, go next. Давай следващото. Мамба! Давай следващото. Аре, лут. Трябва да направят български Blackjack маси, човек. Такива с български дилъри. Да може да им пишем някакви глупости, че не знам колко това се разбират и английски. А не ми се превежда постоянно. О, малко тъпо ни даде, ама на 4 стянче. Аре, 2 десятки. От тук ги виждам, между другото. То направо е ясно като ден. 2 десятки ще извади лошата. Аре, ето ги 2 десятки. Оп. Бъсчето. Няма проблем. Окей. 2 поредни. Come on, baby. Аре, мамба. Раздавай картите. За какво се бавиш? Добре. Не е добре всъщност. Двойка вади лошата. Аз вадя. Добре. Ясно. Направо я прибираме та... О! Извадихме някакви тъпоти, бе. Ма това значи, че тя ще изкара някакви големи глупости. Мога да сплитва осмици срещу двойка. Добре, бе. Lucky Boy 25. Йосо. Той е на Ясул, той е лигаджията. Бившия лигаджия, той вече май не е. Какво става, бе? Тая какви работи вади, бе, брат? Тая бъсва на кулдаун, бе, човек. Какво се прави тая, бе? Тая бъсва направо вратките като луда. Аре, така правиме. Охо, какво става, бе, чикита? Ола, чикита!
Ола, Чикита, здравей! Добре, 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 Чикита. О, говори ми. Hola, ¿cómo estás? ¿Cómo estás? Estás, да не ти казвам, Estás, че Estás е много голям. Аре, късай дека, луд. Какво правиш? Свършиха картите, свършиха първия дек. Аре, давай, какво се случва? Where are you from? Я да видим какво ще каже. Spain? Да, от Испания 100% или нещо там, Салвадор, Колумбия. Аре, бе, отговори, бе, какво става? Кафето е лак. Ого, нещо се облизва. Gracias, último juego con ese zapato. Нещо се облизва тая. La organiza con una Моля те, не има е блакджак. Моля те, не има е блакджак. Не ми отговори, игнорна ма. Нямам рис. Нямам рис, хора. soy de una amazonza. Направо нищо не разбирам, че какво говори, бе, бат. За какво говори на испански? Мисли, то някой други пише май, бе, човек. Лоба да не е в лобито, бе. Аре, бе, бате, какво правят тия моите, бе? Hoy la banca 17. Охо, добре, добре, стоянка. Ние сме на някакви много големи победи, обаче. 4 поредки. Cambio de zapato y baraja en mesa. 4 поредки, аре, хубаво. Същия бет. Ама дай някакъв сайт бет да сложим. These glasses look very cute on you. Добре, добре. Let me cook, let me cook. Let me cook. No, inglés no. О, Yo le entiendo español. no hablo inglés. Инглес ли? Какво беше то? Аз направо испански грам не знам. Луд. Аре, бе, бате, какво правиш, бе, човек? Направо. Solo español. Дайте, някаква испанска манджа ми трябва, брат. Не мога да се сети за никаква испанска манджа. Какво готвеха в Испания, бе? Чакайте да видя. Spain dishes. Чакайте, тук докато разбърка картите. Spain dishes. Аре. Паела. Какво е това паела, бе, бате? Тапас. Spanish omelette. Ама то човек направо няма връзка тук, бе, човек. Те и статуа, сега да видим какво ще каже това. Ама то направо човек тия сайтове. Паела. Гаспачо, ще кажа гаспачо. I will cook gazpacho for you. Айде. Risk game. Ама какво става, бе, човек? То направо няма връзка тук. Разбира английски тая мамба. Да не се прави много. Tú no hablas español. Nada de español. На еспаньол. Абе, Entonces yo no le entiendo lo que me está diciendo. так какво говори, бе, човек? Направо нищо не му я разбера. Най-накрая ще играем пак. La banca inicia con una carta. Добре. Decisiones. Едно след други навъртяхме някакъв бонус, ама тази ще извади някаква десятка или блакджак. От сега ви го казвам. Тази ще извади десятка или блакджак някакъв. Plantas, turno de la banca 20. Que Да, то това беше ясно, брат, от 1 милион километър горе-долу. muy bien. Аре, репит. Todo bien? Pues se nos voy a pasar por la tabla. Buena suerte. Todo bien? Я да видим. Gracias por preguntar. Да не пувам транслейтера, само че ще зашеметя тая. Todo muy bien. Todo mi bien. Cierra pues. Как е честа нова година на испански? Някой да напише в коментарите бързо. Ма какви сте десятки де тваря, бе, бате? Какво става тук? Con 3. То направо... Охо, направо ни направиха криминалистико, брат. 11, fines en 21. Plantas. Хитвам. Doblas en 11. Fines en Хитвам. С тия десятки де тваря направо ще се видя в чудо, между другото. 22 cartas. 7 una mano. Девятка. Que deciden. Бате, целият ни профит отиде в кофата, човек, за 2 врътки, бе. Целият ни профит отиде в кофта за 2 врътки, то това е инсейн направо. Тя ма смаза направо, бе, брат. Turno de la banca. Tengo por acá. Тя сега ще бъсне, брат. 19. Не бъсна, добре. Еми да, то... Que más mejor suerte para la próxima. Леки работи. Маля, виж какви работи се теглят тук по писата, бе, брат. Ама какво става, брат?
Какви са тия? Мале. 8 nada más 11. Тройка вари, ми трябва хитна. Срещу двойката нямаме шанс. Тя ще извади някакви големи глупости. Да, добре, аре. Каква е тази сесия, де ти играем в момента, бе? Луд. 4 поредни направихме и тая направо на уби. Tengo por acá un 4. Гледай какви глупости вади, брат. El ganador es Той и да бях оставил, брат, тя ще да му убия пак. cartas de buena suerte. Добре, това не е лошо. Ама пак тройка, бе. Охо, добре. ¿Cuáles son sus decisiones? Muchas felicidades. Добре. Сега тая, ако не извади някакви зашеметяващи глупости, би трябвало да е фривин това. Би трябвало това да е фривин. Plantas, turno de la banca. Tengo por acá un 8, 11, 12, 20. El ganador es Пушва, ма. Маля. Тая е луда, бе, човек. Тая е луда, бе, брат. Какво играе, бе, човек? Тая испанската направо не е на късмет, казвам ви. Май трябва да ходим на друга маса ли, да я знам. Абе, играе до край тука. Какво да стане? Тя тая ма смаза направо, бе, луд. Cierra pues a buena suerte. Оп, тая нещо преба картата. Ехе, добре. Inicia con un as, asegura en su Да, и виж какво ми дава 12 кап. Копеле. Не, нямаш Blackjack за нищо на света. За нищо на света, нали? Нали за нищо за света нямаш Blackjack, луд? Не ме предавай така, моля те. mejor suerte para la Смятай, брат, за какви глупости си говорим. Аз съм на 6 поредни загуби. próxima puesta. No olvide pues reportar las buenas suerte pues disponibles. All-in-вам, брат. All-in-вам. Трябва да all-in-на. Без сайт бетове. Маля, това ако го загубим сме направо в гьола, бе, брат. В уста. То ни нямаме една вярна тука. Buena suerte. Какви са тия глупости? Какви са тия картите, това ли тая жена, бе, човек? Jugar la banca inicia con un 9. ¿Cuáles son sus decisiones? Маля, че да видя тия вдясно какво ще изкарат. 6, 15 una más demasiadas cartas, 6 una más 16, dobles en 11 fines en 18, 8 una más 16, 15 una más demasiadas cartas, 16 una más 21. Бъснахме. Еми... Няма какво, брат, това е. No bueno. Снак свика no bueno. No bueno indeed. 16 una más de Еми, хора, това видео, влезете в Discord да раздаваме 50 безплатни долара за вас, така че за хората, които ползват кода, CORK, надявам се видеото да ви е харесало, пишете в коментарите дали искате още Blackjack сесии и не забравяйте да се абонирате и да харесате това видео. Чуваме се в следващото, чао!